Приятели, продължаваме нашата поредица, в която ви представяме едни от най-интересните играчи от Игри на волята, които по една или друга причина, за съжаление, вече не са в шоуто, но пък съм сигурна, че са научили много и има какво да разкажат. Днес на гости в Мачкаст е страхотната Ива Георгиева. Ива, здравей! Благодаря, здравейте! Здравей, Ива! Изключително ни е приятно да бъдеш наш гост. И първият ни въпрос, разбира се, как се чувстваш след като вече не си част от това голямо приключение, наречено Игри на волята? Ами определено не е приятно. Гледайки битките, се поставяш веднага там, връщаш се, казваш си аз ако бях там, какво щеш да е. Определено не е приятно, особено когато знаеш, че е имало много какво да покажеш и сама съм си виновна за това. Но живота продължава, в крайна сметка хора сме, грешим, важното е дали си взимаш поука или продължаваш да правиш същите грешки. Така че предстои да видим дали съм си взела поука. Ти как така изживя това, което се случи, като нали, разбраха вече за телефона и за всичко останало? Тогава или в момента? И тогава и в момента. Ами тогава, честно казано, от деня, в който Албена си тръгна, това бяха най-тегавите ми два дни. Изобщо аз направо не бях на себе си единия ден, особено и след като Румен си тръгна, много тегаво го приех. Даже си спомням на сутринта Оряшкова ми каза, че с нощи съм плакала на сън. Което на мен ми дойде доста шоково, но просто си казах, леле, остави телата ни физически, какво преживяват, явно и психиката ти е вече на крайен предел. И определено ми беше доста неприятно. Отношението тогава в племето беше много, много обтегнати отношения имахме. Никой не си говореше с никой, всеки до някаква степен е напрегнат за нещо на другия, дали с основание, дали без. Много неприятни два дни. И честно казано, когато ме изпратиха на чистилището, аз наистина още си мислех, че съм в играта, понеже не знаех, че съвета е на другия ден. И даже се зарадвах. Си казах една почивка малко, имам нужда да съм сама или с по-малко хора в ситуацията с двете момичета. И си казах, че даже ще ми се отрази добре и ще се върна с нови сили, но уви, не знаех, че вече съдбата ми е преднаредена. И да, доста тегаво го приех. Честно казано, не мога да кажа, че се сринах след това. Почувствах хем облегчение, хем неописуем яд. Просто това да знаеш, че сам си виновен. Дори не мога да кажа, че съм ядосана нито на Вили, на Никол, нито на самото предаване. Абсолютно това си е моя грешка изцяло и това най-ново те гризе. Когато знаеш, че сам си виновен, няма на кой да си изкараш яда, освен на себе си. Да стоиш, да блъскаш, да тръшкаш, какво ще се промени? Абсолютно нищо. Станалото станало и просто трябва да се вземеш по някакъв начин и да се надяваш, че може би някой ден ще имаш втори шанс, което не е гарантирано, но може би е някакво успокоение. Преди предаването да започне, говорихме, че имаш татуировка. Да. Пише на нея. Щом гориш, не ще се опариш. Уви, много не успях да си го последвам това. Но пък се опитвам да намеря нещо, което да ми каже, че може би съм се предпазила от нещо по-лошо. Дали контузия, дали кой знае какво. Малко е вероятно, при положение, че знаех, че наистина имам шансове да продължа доста напред. Знаех, че съм много подготвена. Едно е да го мислиш, друго е когато отидеш на арената и видиш как се чувстваш. Понеже аз не съм знаела как ще ми се отрази адреналина, дали ще имам някаква сценична треска дори. Стъпих на арената и аз се чувствах по-спокойна от когато и да е. И просто горях на тази арена и нямах търпение за всяка следваща битка. И дори ме е яд, че не съм ходила и на индивидуални битки супер много, понеже там наистина показваш всичко, на което си способен, зависиш само от себе си. Разбира се, тръпката от груповата игра е също уникална, но винаги ще има нещо, което мога да се обърка, което не зависи от теб. И да. Игри на волята безспорно е най-гледаното предаване в последните години и като излъчиха епизода вече с телефона, с съвета,
социалните мрежи направо изгърмя. В смисъл, повече от всеки втори пост беше по темата. На теб това влияе ли ти и по какъв начин? Да, имаше доста голям отзвук. Честно казано, аз съм доста изненадана от коментарите, на които попаднах. Може би 90% са положителни за мен. Аз не съм очаквала, при положение, че това е супер глупава издънка. Очаквах да има мамино момиченце, някакви такива неща, но изобщо... Да, нали, имаше... Ето, не може без коментари, хейта, разбира се. Но масово беше, че хората ги яд, че съм напуснала без никаква битка, понеже освен хората, които са си тръгнали по медицински причини, реално аз съм първата такава. Дори Цецо, колкото и да е бил предсакан, имаше някакъв шанс с тези кръстове. Но при мен ситуацията е различна. Все пак аз не отивам по регламент там. Аз отивам, защото съм сгафила по някакъв начин. И не мога да очаквам, примерно аз имах и 50 гроша. Не мога да очаквам, нали, на 100% да ми предложат каквото и да е, понеже реално аз съм влязла абсолютно правомерно. Аз съм даден както абсолютно всички. И съм го пренебрегнала това нещо и няма как да се сърдя нито на Вили, нито на Никола, че така са избрали, понеже те се борят за тяхното си участие. Аз не съм която и да е, че два ли не да ме дигат мене, а те да си ходят. Всеки в крайна сметка си се бори. Абсолютно. За победата. Победа. Добре, разкажи повече за себе си. Знаем, че имаш бекграунд като пловкиня. И то солиден. И то солиден. Американски шампион. Да. Защо реши да прекъснеш? Къде тренира, да разкажеш повече? На мен баща ми е пловец. От 4 годишна общо взето ме е записал на плуване. Преди това дали в морето, дали някъде той си ме е учил на... някаква минимална двигателна спортна култура. Общо взето 15 години съм плувала. В началото 10 години плувах в Одесо с един петобоен отбор. След това мисля, че бях 8 или 9 клас, се преместих в ПСК Черно море, който е действащ шампион в абсолютно всички възрасти. От може би 6 години сме абсолютен държавен шампион. И това беше крачката за мен, която ако не я бях направила, най-вероятно щях да спра доста на ранна възраст, понеже има един етап, където, понеже аз не съм била спортно училище, завършила съм езикова гимназия и много е трудно, още повече аз бях в малък отбор и нямах конкуренция. В един момент ти писва да плуваш сам със себе си. Така и е. Без конкуренция няма развитие. И за мен това беше нужната стъпка, която да направя. И смятам да твърдя, че треньора ми Никола Петров е един от, може би, най-добрите треньори в България, ако не и най-добрия, който определено има отношение към работата си, не го прави за пари и за каквото и да е. И там общо взето се едно почнах да плувам наново. Възроди ми се тая любов към спорта и ми беше интересно, с желание ходих на тренировка, излизах сутрин в 7, носи си храна, носи си всичко за тренировка, 2 часа плувам, 2 часа фитнес, се прибирам към 8 часа вечерта. Но по никакъв начин това не ми е било неприятно, просто си беше превърнал в една рутина моя и даже след като спрях, почна да ми липсва. Относно постиженията ми, какво мога да кажа? За мен да си държавен шампион в България не е нещо, кой знае какво. Ако си достатъчно трудолюбив и имаш някаква, може би, капка талант, понеже особено в нашия спорт за мен си е много труд. А сега следиш ли какво се случва, защото там непрекъснато излизат скандали, карат се Антони Иванов. Непрекъснато и нови рекорди имаме всъщност. Да, да. И нови рекорди все пак и нещо. Това, което мога да кажа, е, че такова плувно поколение България не е имало от 80-те години, може би. И е жалко да виждаш как талантите се отказват заради безхаберието на федерацията. И определено Антони е доста директен в изказванията си, но аз не смятам, че е далеч от истината. Той е човек, който е с доста широки наблюдения за федерацията от доста години насам. И дълги години е бил човека федерация. В смисъл,
единствения човек в мъжкото плуване. Имали сме, нали, Нина Рангелова и така нататък. И той от доста малък почна по големи състезания да ходи. И някак си българското плуване в един момент нямаше как да не се свързва с него. И само единствено с него. Но наблюдаваме нещо от доста години насам. Интереса клати феса и когато не си удобен на някой, почват проверки. Някакви безумни. Той в момента е единствения наказан, аз понеже го гледах и той по някакви подкасти ходи, наказан състезател, на който отиват и му вземат допинг проба. А самото му наказание е още по-безумно. Те го пишат, че не се е явил за допинг, предположение, че е на световно първенство, където те ти имат локацията навсякъде. Няма как да се покриеш каквото и да е, но това вече са си... Винаги има 200 на момента, така че... Точно на тази монета аз някак си не мога да видя втората страна. Пристрастна съм, понеже допинг скандала от преди 2 години всъщност. С трите момчета, аз ги познавам и тримата, там просто не мога да кажа нищо лошо за тях. Самата ситуация е толкова абсурдна, че всеки път като говоря за нея направо се агресирам. Но тези хора не просто им провалиха спортната кариера, те им провалят живота. Защото тия момчета тогава завършваха и се надяваха на спортни стипендии от САЩ. Те са хора, които са си отдали цялото доверие, цялото време на тая федерация, в името на българското плуване. Те имат предложения да ходят за други държави, но не, те са избрали това. Имаш доверие на доктор, на треньор, на селекционер и тия хора буквално се подиграват с тези. Така е. Имаш ли кумири? Било то в плуването или въобще някакви спортисти, може и известни личности? Аз имам уважение към абсолютно всеки успешен спортист, в който и да е спорт, защото това значи, че този човек е упорит, че е срещал изключително много трудности в живота си, в спортната си кариера. Не мога да кажа, че имам идол. Определено имала съм фаворити за дадени дисциплини, но плуването е много динамичен спорт и много рядко се среща някой, който да остане доста години. Естествено, може би най-запомнящия се безспорно е Фелпс. Но има и много други спортисти, които са си оставили белега в плуването, а и не само в плуването. Аз много обичам баскетбол, волейбол. Интересно ми е даже футбол. Наскоро. Ами като малка, честно казвам, играех. От кой бърз? Ами като малка бях фен на Манчестър Юнайтед. Така. В момента наистина от много години не съм гледала задълбочено, не мога да кажа какво се случва. А български футбол никога не съм била така. Меси или Роналдо? Този въпрос е много популярен за всички. Ами, честно казвам, не мога да кажа нито един от двамата. В смисъл, безспорно са най-великите на това поколение. На нашето време, да. Но не мога да кажа, и двамата са с уникални... Да, кой е по-хубав? Може би Роналдо, Меси, може би ще ми стига до раното. От тая гледна точка, да. А добре да се попитам, плуването доколко ти помогна в игри на волята и каква подготовка направи ти преди да влезеш? Определено. Защото това са много тежки физически изпитания, на които не всеки би могъл да издържи. Да, ами плуването е много комплексен спорт. Той ти дава една издръжливост, която, не знам, и цялостната физическа и подготовка на тялото, кондицията, тя те развива в много посоки. Но предвид, че аз може би от 2 години вече не се занимавам професионално, реших да наблегна повече на кросфит, кондиционни тренировки, тази насока. Даже съм ходила не повече от 4-5 пъти да плувам преди самия формат. Понеже аз знам, че разликата между, дори да не съм в момента действащ професионален пловец, разликата между мен и някой любител ще е огромна. И дали ще съм в топ плувна форма или ще съм просто в някаква прилична форма, няма да има кой знае какво значение, но по-важно е за мен да се подготвя на земя. И мога да смея да твърдя, че бях във форма чисто функционално. Такава форма не съм се чувствала. Наистина аз и за бягане, и за тежести, и хълки, абсолютно всичко. Баланса ми, много наблегнах на баланс.
понеже винаги съм знаела, че не ми е силна страна, изключително изчанчени упражнения съм правила, но смея да твърдя, че доста ми помогнаха. И да, наистина в такава форма не съм се чувствала, може би не изглеждах толкова форма, но аз се радвам, че влязах малко по-едра, понеже той е глад определено, може би щях да пукна на тая река, ако бях влязла така, както примерно излязох. Понеже аз свалих около 8 кг, което за жена не е малко. И за всички хора, които твърдят, че ядем, една жена не може да смъкне 8 кг с ядене. Ако яде. Казвам ви го, няма как. Да. Но общо взето, да, кондиционните тренировки ходих при Сюзан от втори сезон на игрите. Страшен професионалист. Определено много ми хареса, че тя има отношение към, към треньорството. Прави го с желание, не го прави с някаква друга цел и много добре се получава. А и като човек, който е бил във формата, определено ми даде някакви тънкости за някои от елементите. И това ми беше много полезно. Добре, за финал още два въпроса. Какво предстои за теб от тук нататък? Какво искаш да се занимаваш? В момента много обмислях да стана брокер, но май няма да е точно сега. Предстои ми трета година в университета, която ще стане доста по-сложна от втората, понеже правото е доста сериозна материя. Със сигурност. И ще видим, искам да си намеря някаква работа в момента, по-сериозна, нали не искам да ставам сервитьорка някъде. Но ще видим какви възможности ми се отворят, не бързам, искам да се насладя в момента на всичко, което се случва. Ами ти много добре си справиш и пред камера, така че може да те поканим ами и да... Ами не е изключено, да. При нас, добре. И ми за финал, кое е най-важното, което ще запомниш до края на живота ти от участието в Игри на волята? И какви поуки си взе? Уроците, които си взех от това преживяване, определено са наистина безценни. И за това не го казвам изобщо преувеличавайки. Въпреки това, че излизам леко, не леко, доста огорчена от самата себе си, уроците, които съм си взела не след 10, не след 20 години, може би цял живот няма да стигна до тези изводи. Истински, ама истински да си благодарен за това, че имаш покрив над главата и да знаеш какво е да го нямаш. И да знаеш, че ти си влязал там доброволно, има хора, които това има живота. Просто спокойствието, което ние усетихме, когато в крайна сметка имахме покрив, просто ти знаеш какъв стрес ти води през 10 минути да гледаш то облак, ще вали ли, няма ли да вали. Просто знаеш това, какво ти носи. Ние сме ревали за една филийка хляб. Просто... Неща, които днес не се, се замисляме да, въобще. Да. Наистина, не просто да се замислиш, а реално да го осъзнаваш. Да. Също така, колко е важно да имаш хора до себе си, когато си в трудни моменти. Понеже, наистина, аз, примерно, ако бях сама захвърлена на някой плаш, аз щях да рухна от всякъде. Тия хора, аз си мислех, че ще съм много по-изнервена, когато съм гладна. Някак си, когато знаеш, че човека до тебе е на същото дередже, както се казва, на нас не ни идваше отвътре да се ядосаме. И просто това за мен е една казарма, която по никакъв друг начин не смятам, че в живота ще иждам да се случи. Още повече на 20 години. Наистина безценно и просто ме е яд, че не успях да изпитам, може би щях да науча още неща. И уникално, наистина уникално. Дори да излизам огорчена от това, може би така е трябвало да стане, за да осъзная тия неща напълно. Но пък може да научиш много нови неща, като продължиш да гледаш Игри на волята по нова телевизия, абсолютно. Защото в крайна сметка предаването продължава. Аз си позволявам един последен въпрос, обаче. Да. Кой е твой фаворит за победа? Моя фаворит за победа, както казах и веднага след предаването, понеже тогава ни попитаха, е Дени. Аз лично от първата и битка на двойките, когато я видях, си казах, аз искам да съм с това момиче на финал. Ако има женски финал, искам да съм с нея. Просто страшни качества показва и хъса най-вече, с който играе, никой го няма. Просто няма как да видиш колко... Аз виждах същото желание, с което аз играх, го виждах в нея. И това може би най-много така ме кара да клоня към нея. А от мъжете, може би, кефа се на Крум,
понеже показва, че не всичко е сила, трябва си и мислене. С нощ, на битката за разпадане на, и сливане на племената доста остро имаше изказване от негова страна, но той си призна, че е нервак, така че това е част от него. Мартин също много му симпатизирам, уникален стратег, просто им скрива шапката на всички, знае перфектния момент кога да е герой и кога да е подъл. Просто наистина перфектната комбинация. И ще им стискам палци и ще видим как ще се развие. Ива, много ти благодарим за благодаря ви това гостуване при нас. Винаги благодарим ще ни е ти, приятно. Да, пак да дойдеш, може би ще си водиш. Точно да така. Да. Вие гледате Игри на волята, но не спирайте да гледате и Мачкаст, защото продължаваме с още тема.